Разбираме, че от МВР искат да внесат, работят по случая. Ние продължаваме да търсим властите. Мисля, че имаме на телефона Георги Костов, главният секретар. Здравейте. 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 Само понеже говорихме до сега с колегите за наркоразпространение, вашите колеги в Бургас и изобщо МВР, знае ли кой продава дрогата Слънчев бряг, например? На територията на Слънчев бряг има непрекъснати реализации на наркодилъри. Това мога да кажа, действително... Наркодилърите, да, но знаете ли кой продава... Тартурите кои са? Естествено, и миналата седмица имаше реализирана оперативна престъпна група, осъществяваща разнообразна престъпна дейност на територията на Бургаска област. Регионът е изключително притегателен за разнообразни криминални структури. Според вас какво стои за тази престрелка? Защото това, което ние чухме в рамките на нашето предаване, са няколко много тревожни неща. Първо, колеги направо казаха кой с какво се занимава, кой какво заведение има и кой какви наркотици къде иска да продава. Разбираме от репортажа и на Цеца Алексова наживо, че там това с тези такси, дали е спокойствие или е кой да продава, е май нещо, на което ние тук се очудваме двамата сани в студиото, пък... Не сме част. Защото много стоим в студиото. Да. Може би, ако излезем навън, ще ги видим, ще ги разберем тия неща. Аз мога да кажа, че инцидента от снощи е по повод така конкретен битов повод. Вчера в следобедните часове е възникнало пререкание по повод място за паркиране. Това е безспорно установено от колегите там. Между лице, млад човек, живееш на съпружески начала с дъщерята на Димитър Желязков и собственика на заведението, въпросното, където е станало инцидент. Божо, иззетия бъдещия на Митю очите са се спречкали за парко място точно така, и въвличат в този свой битов спор. Човек... 40 души с бронежилетки. Така, след това е имало комуникация и опити за изясняване на възникналия конфликт. За съжаление, нито една от двете страни не е съобщила за него на колегите от областна дирекция на МВР Бургас. След това, около 20 часа и 50 минути, когато е инцидента, на малки групи от по 3-4 души са се събрали около 40 души пред заведението, където е възникнал инцидента. Част от лицата са влезнали в заведението. Там е настъпил конфликт между хората от обкръжението на отите и хората от обкръжението на собственика на заведението. Имало е и уморочна свада, последствие прераснала в престрел. Крайната равносметка е един убит от охранителите на Димитър Желязков, от лицата от най-близкото му обкръжение. Самия Димитър Желязков ранен, определяме го в критично състояние, и двама леко пострадали също от неговото обкръжение. Да, господин Костов, възможно ли е всичко това, което ни разказвате, да е точно така, само че спорът да не е за парко място, а за нарко място? Ами, как да кажа, всичко е възможно. И да ви твърдят друго по обясними причини, двете страни. От разпитите и от обективните данни, които имаме, районът е така доста наситен и с видеонаблюдение, не можем да издигнем на този етап такава хипотеза категорично. Защото те едва ли имат интерес да разкажат, ако причината не е съвсем битова? След инцидента има, за което искам и така да ги поздравя за бързата реакция, колеги от областната дирекция Бургас и придадените сили в Слънчев бряг, и има задържани две въоръжени лица. Едното от тях е вероятният извършител на убийството на приближение на Димитър Желязков. То това лице е от задържаните. Това е важно. Нали така? Точно така. Към момента са установени
Да. А понеже... Близо 30 лица участвали в инцидента и текат оперативно издирвателни дейности на територията на 5 области, за да бъдат локализирани. В рамките на деня ще има и официален брифинг на окръжния прокурор на Бургас и областния директор на областната дирекция на МВР Бургас. Господин Костов, един въпрос по друга криминална тема от изминалия ден. Наистина ли има задържан или задържани за обира, рекордния впрочем, в Хасково, на почта в Хасково, близо 2 милиона лева вчера? Рано е да говорим за задържани извършители на престъплението на територията на Хасково, там за така голямата сума пари, която все още се уточнява, но кореспондира с числото 2 милиона. В момента се изяснява косвена съпричастност на определен тип лица, които имат отношение към съхранението на тези парични средства. Тоест фирмата, може би, или хората, които отговарят за охраната в Хасково? Това мога да кажа. Наистина сме в начален етап и не е добре да се огласяват там. Благодарим ви. Главният секретар на МВР Георги Костов. Лека работа ви.